И здравейте хора, аз съм Лъц и днес ще покажа как да си направите YouTube канал. Първо, отваряте си YouTube и когато влезете за първи път, трябва да ви излезе ето така, без нищо да направите. И първо влизате в вход. И сега, аз понеже имам тук два канала, трябва да ви излезе само тези двете неща. И цъкате на добавя на профил. Тук се виждате имейл адреса, ако имате, но не, просто цъкате на създайте профил. И тук си пишете собственото име. Така. Тук ако имате имейл адрес, Gmail адрес, ако имате си го пишете, ако нямате си, искам нов адрес. Цъкате искам нов адрес и пишете примерно са и си пишете каквото си искате, както искате да се казва Gmail-ът. Аз ще го накъс туториал. И тук създавате парола. Добре, аз ще измисля. Така, тук си пишете това. Кога сте години, сте родени, там месеца, кога сте родени, кой ден. Така, напишете, че сте над 18. Опа. Тук си пишете полът, аз съм мъж. Тук си пишете телефонния номер. Тук си пишете текущият ви имейл адрес, ABV адрес. Тук си изберете коя държава сте. И цъкате следващата стъпка. И давате надолу. Тук може да си четете там тези неща по условията и ако не ви се чете, давате направо надолу и цъкате приемам. И вече сте готови. Вече си имате готов канал и цъкате напред към YouTube. И ето, вече имате канал. Ето вече тук си изберете, когато цъкате на моят там повешим, на моят канал и трябва да излезе това сега. Така, създаване на канал и ето го. Тук може когато цъкнете на това тук, на картинката, трябва да излезе това. И тук вече може да си промените името, картината на
тъмнел може да си таковате и картината на това, на канала. И цъкате. И ето. И вече сте готови. И да, това беше всичко от мен. Аз бях Лърц. И чао!